Ага. Насо Русев екстрем. Така са тука наляво и нагоре. Виждаш ли къде? Ако ние ще си спалиме багажа. Ако ти е сложно, не дай. И тук не е сложно. Аз до тук бях назад само. Аз сега се включих четвърта. Еми, значи тук то пичетето ни докара, тук вече се... То вече нож беше, тъмно беше. Е, то тук е много кофти, че на бабунки. Къде се обикаля? А, така, върти, оттам. Оттам? Еми, да, ето този коловоза, да. Ага, то забива. Да. А тук вече нямаш, нищо нямаш. Има, по-скоро като пътека е нещо. Ако искаш, не дей. Тук много се наклоня. Няма нужда, да. Чакай, лоша за хода. Е, да. Е, тук е по... Абе, има нещо като колко. Ма да, малко по-низко. Просто е лош за хода. И така е за хода. За... Пещерните величия. Кики, Мара... Има откъде, ама... Чакай да видя какво има. Но той няма нужда. Да, да. Казах ти да не...